Много казвам добре дошли на Радосвет Радев и Димитър Манол. Здравейте, господа. Добре. Говорим за милионите, които изхарчихме за тези избори, но има ли цена демокрацията, господин Радев? Аз честно казано малко се гнева на тези сюжети, защото... Сметки. Ами да, защото никой не е направил сметка, че миналата година не е имало избори и сме ги спестили тези. Или по-миналата година не е имало избори. Ми така е. Това отговорните общества го имат планирано, не се изненадват, правят го, защото просто така трябва. Господин Манолов, гласувахте ли? Казано, че демокрация цена няма. И че последното нещо, за което трябва да се говори по този въпрос е колко струва. Ние обичаме да говорим за нещо, че няма пари, когато не искаме да го направим. Така че е по-хубаво да оставим тая тема за парите на страни, понеже ме питахте дали гласувах. Да, подадох днес около обяд. Лесно ли беше? Бързо ли беше? Всичко стана много бързо, изненадващо бързо и лесно за мене. Честно казвам, не видях към това време там в тези списъци, нали, колко човека са гласували, но ще се разбере малко по-късно. Господин Радев, вие? Също изключително бързо. 4 човека гласувахме за по-малко от 2 минути. Така, това е 36-та секция на 24-ти многомандатен избирателен район. Ползвам да го... Казвам го не случайно, защото заслужават комплименти. Бяха изключително любезни, предварително подготвени хората. Видях и колко любезно се държаха и с възрастни хора, които имаха проблеми. Наистина бяха подготвени. И на мен ми се стори, че имаше нови членове в избирателната комисия. Не видях много познати лица. Наистина беше на много добро ниво беше всичко. Хайде към съществения въпрос. Господин Манолов, вие като лидер на синдикат, господин Радев, вие като шеф на работодателска организация, важно ли е за вас двамата да има редовно българско правителство, с което да комуникирате, да или не? Да. Да. Господин Манолов? Същия отговор. Кажете ми, господин Радев, питам, какви са очакванията ви към бъдещия кабинет? Кои според вас са топ-3 на задачите, които който и да е този кабинет, какъвто и да е неговия състав, трябва да седне и да решава още от първите дни след сформирането си? Благодаря за дефинирането на въпроса по този начин, защото нас въобще не ни интересува персоналния състав на който и да е кабинет. Въпросът е той да бъде полезен за бизнес. Важните неща. Да осъзнаят, че България е на последно място от страните членки на Европейския съюз по подкрепа на българския бизнес. На 27-мо място. Съобразно мерките срещу COVID-кризата. Да осъзнаят, че българския бизнес е такъв не заради, а въпреки държавата. И да осъзнаят, че ако искат да рапортуват щастливо на коледните тържества ръст на брутния вътрешен продукт над 5-6-7%, това може да го направи бизнеса, а не администрацията. Но усещам, че сте се ядосал. Госпожо Марчева, за съжаление, хората трудно променят биографиите си, тъй като част от моята и от вашата са съвпадали, имате рядкото знание да ме познавате. Питам господин Манолов. Аз ще се опитам да ви отговоря обобщаващо за нас двамата на този въпрос. На времето, когато аз седнах на първия ред в този цирк, радиото на господин Радев навърши една година и това ми беше първото участие на живо в радиопредаване. Това, така, казвам всичко това, за да е ясно за нашите зрители. Това беше далечната 94-та година. От тогава всичко, което е станало, ни е минало пред очите. Тоест, едва ли има сюжет, който може да ни бъде показан и който вече в някакъв вариант да не сме виждали. Важното е от тук нататък да се заем с сериозните неща в държавата. Първо, да бъдат успокоени хората. Второ, да ставим на страни предизборния пиар и да подхванем дневния ред на обществото такъв, какъвто той е. Може би, понеже такова е стечение на обстоятелствата, е стечението на обстоятелствата, много бързо да се заем с плана за възстановяване и устойчивост, в който има да се свършат някакви неща, нали, който придоби различен вид от предишния си вид. Говорили сме и с вас по тая тема. И нататък всичко, както си му редят, бюджета чука на вратата за следващата година и ред такива неща. Моля ви, не искам никого да ядосвам пред екраните, но само ще напомня така съвсем финно за скока на цените и парното на тока и тока от 1 юли. Сега е лято,
безгрижни сме, съвсем нормално. То се прави през лятото винаги. Да. Никой не го обаче прави есента, през януари. Есента. Лека по лека ще почнем да свикваме с тия сметки. Лошото е, че така както се говори, няма да изненада, ако ни се случи още ново увеличение през зимата. Но не ми се иска да проектираме политически всичките тези неща, дотолкова доколкото в тях има немалък елемент на предопределеност. Да или не? Ще има ли... И не много от тези неща зависят от това, което се случва в България. Ще има ли национално обединение след изборите? Ще загърбят ли политиците егото си? От това не зависи от нас. Доколкото зависи от нас, ние може, защото сме го правили друг път, да играем някаква посредническа роля в цялата тази работа и заставяйки на място си, защото ние и работодателските организации, ние не сме някакви НПО-та. Ние имаме съвсем различно дефинирани функции, които идват от Международната организация на труда, чиято проекция в България сме ние по някакъв начин. Господин Радев, И тогава ние може да помогнем, както сме го правили не веднъж и два пъти. Политическото его или опита за постигане на национални интереси ще надделее този път? Еми, и двете са възможни. И двете са възможни. За съжаление, аз не виждам голям ентусиазъм за взаимно прощаване на грехове. И националното съгласие минава през това. През взаимната готовност да простиш и непростимите неща. Така че, може би, този катарзис е някъде далеч напред във времето, но знаете ли, все по-малко значение има в модерния свят националното правителство. Колкото и да вървим бавно към модерната икономика, към модерните технологии, цифровизацията няма родина. Не, няма родина. И родина. Няма географски граници, няма паспорт за перманент резидент или нещо подобно. Тя се случва и в това тя отрицава националните държави. Много скоро, икономиката ще съществува, особено в тази форма 4.0 или 5.0, ще съществува вън и независимо от държавите. И тогава ще бъде голямото страдание на тия, дето се бият с по 6-7%. Това е голяма работа. Дотолкова, доколкото G20 и G7 не са никак съгласни с тия неща. Този разговор... Естествено, защото те са го осъзнали. Вярвайте, следващата седмица наистина ще продължим този разговор, защото той е много по-дълбок и по-интересен. Благодаря ви, Радосвет Радев и Димитър Манолов, наши гости.